Dobar den, prijatelji. Ej, ще запишат едно клипче. Това клипче го записвам да покажа някои неща. Да видя дали мога да помогна на някой, където е загубен, който започва играта, например, и тъй нататък. Искам да покажа първо, нали, напоследък ме питат те два дни на Нис Фагам скин и играя просто е така, както съм сега. И не, че нямам. Скинови имам. Имам всички тези скинови. От миналата темпорада вече играя, почнах третата темпорада от началото. Край на втората почнах, де е последната седмица. И нямаше смисъл да плащам за последната седмица, така че от първата седмица на... Всъщност беше почнала първата седмица в практика. Горе-долу, втората седмица на втората темпорада вече почнах да играя само на Fortnite. На третата темпорада, извинявам се. На Fortnite. И имам от тогава почти всички скинови и съм си някои други съм си ги купил, например като този скин. Този скин много ми харесваше с клан. Имам скинове, но просто не ги сванах и иска да покажа, че много хора мислят, че с скина печелиш повече. Не, с скина не печелиш повече, нито с скина. Нито с дали ще имаш хубава раница, и дори имам Райван. Кирки и тъй нататък вече там. Да не се виждат. И така, някой за какво? Защо? Просто да покажа на някои хора. Кочели много хора вече виждам. Ни се слагат скин. И така. И са много добри играчи и ги имат. Знам, че ги имат, защото имат. Ги познавам. И после другото ми обича много да правят тези предизвикателствата седмичните, дневните, месечните, каквито и да има, ми харесва да ги правя и са кеф. Аз не играя само за победа. Победите, много питат за победите ми. Нямам много победи, защото аз поначало търся един хубав двобой, да се среща с някой, да направим една големи конструкции и тъй нататък. И победите ми са това. На соло в момента имам 16. Дуо имам само 4, но дуо много малко играя. Поначало нямам много игри на дуо. На ескадрона имам 14 победи. На соло най-много за мен са валидни, защото играеш сам. На ескадрон може да се падне някой, дето ти го те правят руши, а всъщност ти помагат. И така, и това е файдата. Не виждам много ефекта. Единственото хубаво е, че си с приятели и може да видиш, да направиш игри, където да се посмеете и тъй нататък. Понякога повечето игри не се свържат на засмях. И така. Но което искам да покажа, че виждам хора, които още не знаят да играят там. Никой не се е научил да, нали, как да знае да играе. Но има неща, където подпомагат някой път да побутнеш малко, да покажеш нещо. Виж, ако направиш това, ще стане по-добре. И сега знам, че мишката ми с програмата, която записвам, аз записвам направо от видеокартата. Имам аз една GeForce 6 гигабайта карта. За някой вика, че е много голяма това, но да ви кажа честно, за играта е почти малка. Не знам дали в момента в после вида, като гледам в клипа, тук горе в дясно с едни малки зелени числа излизат фотограми по секунда, в момента свъртат около 170-180
И точно под нея има милисекунди. В момента е на 5 милисекунди. 5, така. Какво значи това? Това означава, че фотограмите, по-малко фотограми по секунди, когато са по-малко от 60, вече играеш с много лаг, с много фриз, замръзват и екрана, чат пад прекъсват и т.н. Трябва да е минимум да имаш 60, за да ти е добре играта. Милисекундите, колкото по-малко са, толкова по-добре. Защо? Например, ти някой го имаш на цел, цевта, и ще го целиш, стреляш. Откакто ти стреляш, докато стигне патрона до него, минават секунди, но когато стигне до него, е разликата от твоя компютър, върви с закъснение 5 милисекунди. За тези 5 милисекунди той може да се дръпнал малко или само да си го ударил в ръката. Ти го виждаш, че го целиш в тялото, но ти си го ударил в ръката, защото той се е дръпнал. И така. Затова трябва да се съкретят максимално тези милисекунди. Колкото си може, по-малко да са. Но аз направих сега с това 5. Мога и може и повече да ги направя. Как става? Влизаме в конфигурацията и тук, както гледаме сега, аз съм на пълен екран. Това е първата, най-отгоре пълен екран. След това има резолюцията на телевизора ми, който е на екрана ми 1920 по 1080 и така. След това имаме лимитация на фотограмите по секунди. Някои ги правят на 240, на 200. Виждал съм Нинджа, например, но ако сравняваме Нинджа, Нинджа играе на понякога на 200 или на 240. Дори е имало време, когато съм гледал, да сложи и лимитата. Аз го слагам безкрайно. Мога да го сложа на 240 и ще играе добре. Тук не барам нищо, това е за централно, например, ако натиснем Epic, ще изгледа всички Epic и така нататък. И високо, средно или ниско. Затова това не ги бараме. Тук резолюцията на 3D ние бараме. Оставам си така, както ни излиза. Това е разстояние на виждането. Разстояние на виждане, колкото по-далече виждаме, е по-добре. Обаче, което виждаме ние по-далече, са конструкции и т.н. Така че много някои съветват, всъщност, който видях, той пише да сложи на средно или на високо. Аз го сложих, държа на Epic. В момента може да се запитате защо милисекундите ми са ми паднали, защото тук няма картинка, няма движение, а на другия, тук имаме движение на листата, на дръветата и т.н. Затова съм на 5. Сянките ни трябват почти нищо и много ни гълтат от видеокартата. Това е една от най-много, което гълта. Освен ако имаме някакъв компютър, който е с видеокарта на 16 гигабайта, 32 гигабайта и има вече и по 100 гигабайта карти, къде струват хиляди и хиляди евро. Няма смисъл да го включвам и на мен специално не ми харесва. Аз на игри, които имат такова, винаги го изключвам. Атанайсинг също е. Атанайсинг иска да рече, имаш едни мънички квадратчета, има едни малки квадратчета на всеки пикселчета, което в това пикселче има едно квадратче, което ти го запълва и т.н. Така че също не е много нужно и съм го изключил. И тук
Това е как ще видиш материала, земята, листото и т.н. Аз до сега играех не до сега, но до преди няколко седмици играех като нинджа на Epic. Нинджа играе така. Това е конфигурацията на нинджа. Но има други много добри играчи, където дори това им на ниско, аз си играя на ауто. Това ако качеше и сега давам апликацията, както видяхте, 4 и 17 милисекунди ми се качи. Ако го дам бахо, също с медиум, по средата, трябва да ми падне. В момента се замрази това. Вижте, тук ми падна 4 от 5, стана на 4 милисекунди. 4, 5, сега свалих панела. Така че може да го задържите и така. Някои дори го изключват, но аз предпочитам да е така. Даже не знам дали да кача малко от този. Но както да е, първо ще правите проби. Правите проби и както по-добре ви върви играта, има хора, които на тази конфигурация въобще компютъра няма да им тръгне, трябва всичко да им на ниско. Всичко. Но аз имам, както казах, 6 гигабайта на видеокарта, така че ми е достатъчно. И горе-долу това е. Гледаме най-малко милисекунди да имаме, за да имаме най-точна стрелба и да нямаме много грешки. Други неща. Тук другата конфигурация, която е конфигурацията на мишката, която е много, много важна. Е как да конфигурираме? Аз играя чувствителност на мишка 0.8. Обаче самата ми мишка съм качил DPI. DPI то е диаметър по инч, по полгада, забравих точно как, не знам точно как да го преведа. Знам го на друг език, но испански. Как да е? Моята мишка мога да е конфигура. Аз играя с една мишка Logitech 502. Това ми е последната мишка. Преди нея имах една друга, Corsair, който бях купил, който е бая скъпо, ми струва 100 евро от Amazon. И с много копчета и т.н. Много ми харесваше чувствеността, но не ми харесваше копчета, които бяха, защото бяха механични копчета, и всеки път го натисне копчето и ми трепереше, ми се мърдаше ръката и губих целостта. После бяха с малки копчета, моите пръсти са по-големи и не целих. И така бях си намислял да си купа Logitech, но този Logitech 502 го използва Ninja и исках да имам компарация с оверите, да кажа, защото Ninja го има и ти го купи. Не, аз не съм купил за това, чисто и просто гледах гейминг компарации на мишките и тая мишка, която най-много ми е харесала. Така че реших, която една от най-добрите статистики, имаше една друга, но имаше по-малко копчета. И аз избрах тази идея, имам повече копчета конфигурирани. И така. Затова и 0.8, колко играя на мишката имам 800 ми се играе Нинджа, това чувствителност на мишката, и 0.8 на играта. 0.7 понякога път се слага на 0.8, варира се. Всеки трябва да си го направи това както му е най-удобно и най-чувствително. Прави проби, влиза в играта и прави проби. Види и така, това е горе-долу да се упражни. Сега, нинджата и други, където играят с 400-800, където движат мишката, използват
пространство на 80 на 80, горе-долу, колкото и нам цялата ми моята цяла маса за компютъра. И аз нямам такова пространство. Моето пространство е 30 см, значи върта мишката няма и 30, на 20 на 20 горе-долу върта мишката няма и толкова. И така. И колкото по-можеш да я въртиш, имаш по-голямо пространство, имаш всъщност по-голяма точност, защото единствено снайпер на игрите, както са кои игри имаш и Call of Duty, на как се казаха те другите. Но как да е, на тези игри за снайпер са 400 DPI използват. И затова тези играчи използват 400 DPI и имат такава голяма точност, която имат. И е хубаво, не? 400-800, добре. Да, но имат и това пространство също, и те имат и компютри, където не играят с 4 милисекунди, разлика сигурно са с 1 или 2 милисекунди, с екрани, където са 4K, където имат резолюции, къде се вижда на куклата се виждат космите на носи. Така че не мога да се прави сравнение с хора, които взимат по половин милион долара, само където правят стриминги и така нататък. Имат пари и влагат пари за материали, хубави материали. И са добри играчи явно, но помага много техниката и това не можем да се лъжим. Така, сенсибилизират това чувствителността на дистанционното. Не знам дали е това точно, мисля, че е, което е за PlayStation, Xbox и т.н. Чувствителността на мишката, чувствителността на дистанцията съм го сложил на 5. Видях, че други си го слагат на 5 и аз го сложих на 5. Чувствителността на мишката е ADS на мишката. Аз го имам на 40. Какво е това? Това означава, че когато насочим автомата към някой, един клик, дясен клик на мишката, да ни намали движението, да ни се движи. И това ми е на 0.40. Това означава горе-долу снайперистка стрелба. Чувствителност на мерника на мишката. Това е за снайпера. Когато отворим снайпера, и чувствителността ми е 0.60. Ако по играта, когато я отворим за първи път, това не е почти на едно. На едно много бързо се движи. И може да преценим толкова добре. Ако някой го използват на едно, някой не. Така че пробайте и вижте. И тук също имам това за пише за дистанционното, мисля, че е това пак за видеоигрите, които са PlayStation и Xbox и т.н. И така, тук обратно виждане, това ми е изключено, нямам проблеми. Това е трансмитацията на така, искава HUD, така. Всичко ми е както си по играта. Всичко тук това, което ми е по играта, не знам дали съм променял нещо още преди няколко месеца, когато почнах. Освен на конструкцията турбо, което е важно. Аз на мен ме е включено, не знам дали пробвал съм дали го изключвам, да го включвам. Включено ми е по-добре. Вярно е, мога да загубя материал, целият материал и да направя грешна постройка, това е много, което става с турбо конструкцията. Затова някои по-добри дори го я изключват. На мен за сега ме е включена, още не съм стигнал от такава степен, колкото да видя, но ще видя по-нататък, мога да изключа. И което всъщност е важно, всъщност е тук записите, които служиха сега записи на игрите, аз съм го изключил. За какво да си пълна
картата за компютъра с такова. Да видя записа дали е такова. Пробвал съм го и няма смисъл. Истината е, че не е толкова важно, колкото да ми го включва. Който иска да го включи, има голям. Аз съм с 1 тирабайт имам на компютъра, но не му виждам смисъл, така че съм го изключил, да не викам да не ми се пълни с отделни работи. И така, това ми е по дефект. Това е светлината на компютъра. Тук ми е звука. Звука също го промених. Това е конфигурация, която е всъщност. Тази конфигурация мисля, че я копирах от Ninja също. И ми върви добре. За какво не искам да слушам музиката на Fortnite. Тук звука на това е на ефектите, което е стъпките на хората, къде та гърмат, къде са гърмат. Това ме е напълно, защото това е едно от най-важните неща на играта. Дявол, това е пак, когато няма нещо се говори и т.н. Излишни работи. Тук е звука на хората, които говорят по час, по чат, които говорят много. Сега съм го намалил на 88, някой дори чу дали го намалил малко повече. Напоследък много глупости се говорят. Не се говори точно за играта и по някой път ме изнерва това и на склад, затова и много вече не предпочитам да играя. Предпочитам да играя соло. И самичък, колкото по някой път на склад. Извинявам се много на приятели и такова, но гледам да играя някоя друга игра с хората, които ме следят тук в JoyTuber и т.н. И приятели мои, лични приятели от квартала и така нататък. И така, това ми е секвенция 65. Това са да има отдолу надписи, превод на надписа, качество, тук да имам чат на гласен чат и тук да натиснем да говорим. Сега в момента ми е активирано. Когато влезе с приятели, това го десактивирам, за да не натискам копчики, например, Y. Трябва да ми е конфигурирано, за да натисна Y да мога да ме чуват. В момента, когато е активирано, когато е десактивирано, тогава говориш без да натискаш копчета. Тук си ми е, както си идва по компютъра. И това ми е изключено. Нищо, като втори план, дали имам звук, нищо. Така че е изключено. Тук е за далтонисти. Тук също много важна конфигурацията. Как си конфигурираш копчетата? Това е нещо, аз почти всички игри, които си имат тази възможност на конфигурация, си ги конфигурирам с мой кеф. Почти всичко ми е едно и също. Например, обаче при зареждането на оръжието аз съм сложил на кул. Просто ми е по-удобно, не знам, така, отстрани на дубове, само си вдигам, което ми е, пръста, който ми е на А и презареждам. По-бързо ми е. И на R можеш обаче прескачаш и по някакъв път ми е много важно да предаем все заредено оръжие, че когато почне стрелбата и не ти е заредено, става лоша работа. И другата конфигурация е, може да видим и да кажем, това е същата, тега е тук, освен на пето оръжие съм сложил също ми не ми е далече от пръстите, само от дъто до гъсла на съто и съм го сменил оръжието или което имам там, обикновено държа сок и сок, броня, армадура или за лекуване и т.н. Това ми е за кирката на F
И така. Е, гледа, много ме пита, да, ти не си имаш копчето, па не си го конфигурирал. Не, аз съм го конфигурирал. Едното копче ми е, имам копче на мишката, където като го натисна, ми натиска номер 2, другото номер 3, другото номер 4 и т.н. Но най-важното на конструкцията, която е, също не съм е барал това. Тук, но на мишката съм, конфигурацията ми е на мишката, като натисна, като бутна едно копче да излезе от такова стена, друго копче да ми излизи пот или земя, зависи как се каже, стълба. Това са ми трите най-важни, които имам конфигурирани. На такова също имам и капана, който ми е конфигуриран, съм си едно копче за капана. Бързо да сложа капана или да сложа джон парп, беше това за скачането. И т.н. И ер, това е да завърта, да си завърта сградата, е използвам ер. Типа конструкция, те не ги използвам. Не ги използвам почти. Това значи си конфигурация по Паркев. Това съм го правил, съм го изтривал, съм го правил, съм го изтривал, съм го един път, два пъти, много пъти. И така. Правете си проби, както ви е най-удобно. Мишката е такова. Единствено, което е да видите конфигурацията, да ви снимате колкото може по-малко милисекунди, толкова по-добре. Аз дори на мен е активирано, което съм включил е тук. Къде беше? Айде тук. Тези зеленичките числа, където са ми дясно от екрана. Ето тук. Това FPS трябва да е активирано. Най-долното. Това активирано ви излиза това. В играта ви излиза по друг начин. Само ви излизат фотограмите по секунда, не ви излизат милисекундите. И така и правете си проби, но гледайте колкото по-имате по-добра цел и такова, колкото са по-малко милисекундите. Когато имам пари, си сменят на видеокартата. Имам мирак, един ден да имам една от сигурно следващата, сигурно ще ми бъде една от 32 гигабайта. Защото минават, компютъра ми няма една година прави всъщност сега, направи една година. И в кучели остаряха 6 гигабайта, бяха много добри. Аз играх на WoW Craft, игра, която е също е използва много и графика, но и беше номер едно на много години. И за там си върши много добре, обаче Fortnite е една от много тежка игра, която не се нуждае от много хубав компютър. И е много важно. Затова играйте с къвто имате. Да минава времето, да са кефити, къвто ви е играта. Само ви съветвам. Победите идват самички, не е нужно да се бориш само за победа. Играйте си за кефа и такова. И малко трябва да се мисли стратегически, трябва да се мисли какво се направи. Правят са грешки много и когато се губи явно. И най-важното е в играта да се спазва спокойствие. Колкото повече се изнервиш и такова, останеш и един вис, един края и ставаш нервен и почваш да се бъргаш. Тогава глътни въздух, успокой се и нападай или обранявай се. Но не се преценявайте, загубите едната, другата ще спечелите. Това беше, скъпи приятели, до скоро и надявам се да помогна на някой, ако има някакви съмнения или коментари, ще отговарям. Не се преценявайте, питайте, разпитвайте, абонирайте се, един лайк, ако ви е харесало видеото и така и т.н. Добре, довиждане, всичко хубаво.